Първо искам да се извиня на момчетата за втория гол. Направих така една глупост там. И едно голямо извинение от сърце. Иначе матча от матч. Голям обрат при 2-0 бехме навели глави, но явно се дигнахме духом. Даже след дуспата изпуснахме още по, може би ни смаза това нещо, но явно имахме сърца, играхме с сърца, с души, всичко давахме и това се отрази на резултата и така обърнахме. Какво си казахте в съблекалнята? Ми да се раздаваме повече, треньорите ни надъха да се раздаваме повече, че нищо не е изгубено. И така и стана. И резултата на лице. Треньора каза, че никога не ви се кара, а ви е казал обективно грешките. Това ли ви стимулира да излезете и да с вдъхновение, с желание да направите обрат? Всичко общо. То не само господин Тарханов говори, и всички говорят. И Владимир Иванов, и Мартин Кушев, всички говорят, всички правят един анализ и може би това всичкото е повлияло. Внимайте се. На какво отдаваш своята игра на Славия през първото по време? Ми не знам как да кажа. Треньорите трябва да кажат. Аз съм футболист, вътре игра. Може би леко отпускани, не мога да кажа. Трябва повече да се раздаваме и повече всеки да играе за всеки. Не да играем индивидуално. Две поредни победи, втората с 5 гола, сега матч с Лудогорец. Може ли да повторите нещо от това, което направихте през второто полувреме? Еми, днеска се видя, че във футбола няма невъзможни неща, така че всичко е възможно. И искам да едно послание за Георги Болнев да отправя, който му откриха рак, както знаете. Да кажа, Гоше, стискай се, здраво. Това ние правихме фанелки, благодаря на всички отбори, на всички играчи, които се подписаха и така нататък. Че това са само символи, това са материално, а в него трябва той сам да се бори със себе, защото ако е силен психически, ще може да пребори всичко. Не само рака, а всичко. Днес имаше доста малко фенове на стадиона, ваши фенове. Какво искаш да им кажеш? Искаш ли да ги призовеш нещо? Ми аз винаги призовам да идват повече и повече да ни борят, защото това е винаги един плюс за нас. И както като е пълен стадион, така биеме може би по-лесно.